Здравейте! Краят на годината наближава и повечето от нас си пожелават добро здраве, финансов успех и по-малко стрес. Написахме книгата Form.Vote, която е преведена на 69 езика и представя нашето приложение за гласуване. При разработването му се съсредоточихме върху три основни области. Здраве. Нашето приложение спестява време и пътуване и позволява на хората да публикуват обяви бързо и ефективно. Повече финанси. Приложението помага на потребителите да печелят пари и осигурява ефективен маркетинг в различни държави. По-малко стрес. Улеснява комуникацията и опростява бизнес партньорствата. Вярваме, че нашата книга може да бъде интересен и оригинален подарък за бизнес партньори навсякъде по света. За повече информация, моля посетете уебсайта form.vote.